След няколко месечен ремонт, клиниката по гръдна хирургия на Военно-медицинска академия е напълно обновена. Реновирани са болничните стаи, лекарските кабинети, манипулационните и превързочните. Това е първият основен ремонт на клиниката от основаването й през 1990 година. Териториално промяна всъщност няма. Леко са увеличени бройката на болничните легла. Кабинетите на лекарите са също съвсем изцяло обновени, което предполага по-голяма творческа обстановка и постигане на по-големи успехи. Условията за болните са значително подобрени. След ремонта стаите са оборудвани с по две болнични легла, с съвременна климатична инсталация, с източник на кислород. Условията са като в много добра европейска клиника. Годишно през болничното звено преминават хиляди пациенти за профилактика и лечение на всички заболявания в гръдния кош. Голяма част от тях са оперирани. Натовареността на клиниката е значителна. Естествено, сега по времето на ремонта нямахме много възможности. И всъщност капацитета ѝ се определя не толкова от бройката на леглата, колкото от ограничения състав на персонала. Практически в клиниката се лекуват всички заболявания. Под понятието гръдна хирургия обикновено хората разбират заболяванията на млечната жлеза, но това не е гръдна хирургия, това е всъщност обща хирургия. В нашата клиника се лекуват освен заболяването на гърдите и всички заболявания на органите в гръдния кош, без сърцето и големите съдове, без хранопровода и трахеята, които са, за тях са определени специализирани центрове, тъй като тази патология не е чак толкова разпространена. За съжаление, основният процент от пациентите с онкологични заболявания, което е една тенденция, която се забелязва във всички части на във всички профили на медицината. Клиниката е една от основните в България за лечение на тумори на млечната жлеза и на белия дроб. Като че ли заболяванията на белия дроб са наистина номер едно. За съжаление, пациентите с рака на белия дроб идват обикновено късно. И малко от тях наистина са подходящи за оперативно лечение. Може би в бъдеще нещата ще се подобрят, като се разшири профилактиката. До каква степен можете да помагате, когато става дума за карцином на белия дроб? Рака на белия дроб се лекува ефективно единствено, когато се хване много-много рано. Това най-често се случва случайно, когато се направи рентгеново изследване по друг повод. За съжаление, появят ли се първите симптоми от рака, вече обикновено е късно. И тогава тези пациенти подлежат на така наречените палиативни операции, чиято задача е не да излекуват рака, а да подобрят качеството на живот на пациента. За съжаление, по-големият процент са точно тези операции при болните с рак на белия дроб за момента. В другите страни на света не е точно така, защото там е широко разгъната мрежа за профилактика на това заболяване с установени са рискови групи, които се контролират ежегодно и рака се намира, диагностицира се много-много-много на време, което пък от своя страна позволява извършването на мини-инвазивни оперативни интервенции, които сега са най-новото направление във всички видове на хирургията. В България това не е така, за съжаление. Гръдните хирурзи работят по световни стандарти, които все повече залагат на мини-инвазивните оперативни техники. Клиниката разполага практически с пълно оборудване, така че обема на оперативните интервенции е максимално голям. Единствено, за момента липсва робот, операционен робот, който надявам се в един момент и с него да се здобием. Предимството на робота, че по-прецизно успявате да, как се казва, лъжки да изрежете каквото има, но пък също време човека винаги е зад робота, нали така? Ами робота всъщност компенсира някои от недостатъците на хирургичната ръка, като например тремора, треперенето, което е неволево. Вече с усъвършенстването на софтуера на робота, той помага и в анатомичната ориентация и въобще тези, които са работили и които работят с тази техника, казват, че е доста по-лесно с робота, отколкото без него.
да се надяваме, да се убедим и ние. Всеки случай се решава сам за себе си. Може би около половината от дейността на операционната е с мини-инвазивни методи. Смятам, че това са тенденциите и за в бъдеще все повече и повече ще се работи мини-инвазивно. Все още рака на белия дроб не сме започнали да оперираме мини-инвазивно по различни причини. Основно финансови. За сега е все още много скъпа тази хирургия, а касата не покрива консумативите. Но това е бъдещето и аз смятам, че всички ще вървим натам. Клиниката по гръдна хирургия е единствената у нас с лазерна инсталация за отстраняване на множество белодробни метастази. За съжаление, въпреки наличието на тази апаратура, много малко пациенти попадат при нас с множествени белодробни метастази. Това е вина основно на онкологичните центрове и на онколозите и химиотерапевтите, които незнайно защо не насочват такива пациенти за оперативно лечение. В света тази хирургия е доста разпространена и резултатите, включително и далечните, са примамливо добри. Така че аз смятам, че това нещо предстои да се разгъне още повече и наистина тази апаратура да се натовари в пълен обем, за да може и българските пациенти да получат тези добри резултати. До края на годината ще бъдат ремонтирани и операционните зали на гръдните хирурзи.